Здравейте, това е БГ Устрем. Разбира се, медията, която можете да имате на пълно доверие, защото пак казваме, няма да го видите по друга медия това. Намираме се в столичния квартал Гоце Делчев. Да, столичния квартал Гоце Делчев. Това е в България, Република България, столицата на България София, държава, която е член на Европейският съюз, която би трябвало да е европейска държава, европейска столица. Или поне така се говори, че сме. Снимаме една улица. Улица, която, както виждате, има гаражи за коли, автомобили, които гаражи, виждате, е нормално, надраскани са от хора с някакъв вид образование, култура. Сигурно и те си имат своето самочувствие. Да, наистина, графитите ги имаме дори за част от изкуството на световното изкуство. А колко е изкуство, всеки сам може да прецени. Но не е това основният проблем. Снимаме ви една улица, която, както виждате, е в страхотно състояние. Асфалт няма. Има чакъл и пясък. Най-вече чакъл. Тук като стане дъжд, човек няма, като завали дъжд или падне сняг, който се топи и киша, представете си, няма как човек да мине. Защото тук е кално, мръсно, локвите са огромни. Ето, виждате. Локвите са огромни. И човек или трябва да бъде добър пловец, да мине, да преплува локвата или да мине в страни. Но как да мине в страни, като в момента виждате? Кал. Представете си, отивате на работа, облечен сте официално или както ще и се накалвате до колене във вода или в кал и просто деня ви почва страхотно, нали? Това е невероятно сигурно чувство, не знам. Но може би ако това се случваше в държава като Казахстан, Афганистан, без да ги подценяваме тези държави, защото и те имат своите положителни качества. Но това се случва в европейска столица. В столица, в България, държава, която е в Евросъюза, всеки ден ни заливат с информация как идват евроизбори сега, Европейски парламент и така нататък. И много се радвам, че в момента нашата медия, БГ Устрем, ви показва всичко, което се случва в момента. Говорим за евроизбори, говорим за Европейски парламент, ето както виждате коли минават. Невероятно е просто, нали? Човека сигурно е много доволен от условията, които... Пътища, инфраструктура. И да се довършим мисълта, говорим за евроизбори, Европарламент, Европейски съюз и ви снимам всичко това, което виждат. Ако беше в някой село, примерно, или в някой малък провинциален град, пак не би трябвало да бъде това нормално и допустимо нещо. Но това се случва в София, квартал Гоце Делчев, който не е някакъв затънтен, краен квартал, въпреки че дори да беше такъв, това пак не би трябвало да бъде нормално. А това е на 10 минути от центъра на столицата, на българската европейска столица София. Не знам, изводите са ваши. Просто ние от БГ Устрем сме длъжни да покажем истината. А истината, за съжаление, е такава. Надяваме се, че някой ще се самосезира. Някоя институция. Защото ако ние почнем да сезираме, ще бъдат отново прехвърляни топките. Това е дело на Общинският съвет, това е на Столична община, това е на кмета на София, това е на районният кмет на Гоце Делчев работа и кой знае къде още и къде още. Това е. Това е тъжната картинка и се надяваме, че след една година, когато вие минете от тук, или ние минем от тук, няма да видим отново същата гледка, която в момента ви я представяме. Просто трябва нещата да се променят. А това, че пари има или пари няма, а най-често чуваме как пари нямало, да е нещо временно. И
да останат просто в миналото и само едно оправдание. Защото не парите е всичко, не парите са най-важното нещо, а важното е наистина да се почувстваме европейци. Благодарим ви и се надяваме, че добрите новини ще бъдат повече от лошите. Хубав ден!